Служители на пътна полиция в Благоевград, сред тях и началникът инспектор Данаил Стоицов, бяха задържани при спецоперация на вътрешна сигурност в МВР, Националното следствие и прокуратурата. В ареста са още няколко лица, които са извън системата на МВР, но имат основна роля в корупционна схема за регистрация на автомобили. Установено е, че посредници са плащали на началника на пътна полиция в Благоевград, инспектор Данаил Стоицов, за бързата регистрация на автомобили и получаване на регистрационни номера по желание на клиента, така да се каже. Иван Хамбърджийски, който е собственик на регионален информационен сайт, казва, че самият той е подал сигнал за корупцията, за корупционната схема още преди около половин година. Преди около 3 месеца са информирани вътрешна сигурност. Също за това е запозната и министъра на вътрешните работи. Най-вероятно подробно сигнализирахме за корупционна схема в КАТ Благоевград. Значи корупционната схема е за търговия с номера за коли. Искаш хубав номер, плащаш 100 лева за табела. На кого? Значи три лица са от моите сигнали, които съм получил. Три лица са двама мъже и една жена. Аз имам сигнал от двама македонци, македонски граждани от Република Македония, от град Делчево. И двамата ми заявиха, че са дали по 30 евро да им се регистрира и отделно по 30 евро са дали за номера, които те се избират и отделно си е таксата, която си е законовата такса, която се плаща на гише. Без знанието на началника на КАТ това няма как да се случи. Просто неизбежно е, защото той разрешава за номер, нали, 2 по 2 цифри, 3 еднакви, едно различно. Тези хора, за които говорите, по колко коли на ден регистрират? Колко клиенти има да си заплатят, си регистрират колите, другите ще чакат, дори ако не могат да смогнат днес, ще дойдат утре да си регистрират. Има хора, дето днес се редат и не могат да ги регистрират, а въпросните лица, които в момента се разследват, регистрират веднага и ходиш, пиеш кафе и до 2 часа, когато е с номер, с всичко. Ама аз познавам 15 човек, които се занимават с тази дейност. Има ли схема на това? Това е дейност? Не, не. Аз кога ще ви казвам, че има ли това дейност? От тук насетне, каквото покаже съдът. Аз се чувствам да видя. Какво ви обвиняват? Казаха ли го? Видяхте началника на Благоевградския КАТ, който казва, че е невинен. Разбира се, презумпцията за невиновност е важна. Всеки е невинен до доказване на противното с влязла в сила присъда. Така казвам, добро утро на Румяна Арнаудова, прокурор във Върховната касационна прокуратура, ръководител на отдел противодействие на корупцията, организираната престъпност и тероризма и говорител на главния прокурор. Сега, госпожо Арнаудова, как е действала всъщност цялата схема с така наречената такса регистрация, бърза регистрация, извинете, да се поправи. Колко е била тази такса? Твърда или договаряна имало? Имаме информация за това, че таксата е била твърда. Разбира се, вероятно е имало и отстъпки за специални клиенти, но нека да започнем от това, че във вътрешна сигурност е бил постъпил сигнал в началото на календарната година за подобна корупционна схема. И дирекция вътрешна сигурност на МВР са осъществили оперативно-издирвателни мероприятия, експлоатирани са били специални разузнавателни средства и тези твърдения за съществуването на корупционна схема, за бърза регистрация и за предоставяне на специални номера, на практика е била потвърдена. Затова и окръжната прокуратура в Благоевград образува досъдебно производство за подкупи, тъй като имаме данни за множество такива деяния. Искане и получаване на парични суми, които не се следват, разбира се, за да се нарушат и се нарушават служебни задължения от началника на КАТ Благоевград. Колко? Петъчния ден, миналата седмица, само да довърша, след като окръжната прокуратура започна разследване, главният прокурор разпореди следствените действия да се осъществяват от следователи от Национална следствена служба. Така че във вчерашния ден на територията на Благоевград бяха изпратени 16 екипа от 16 следователи и подпомагащи екипи от дирекция вътрешна сигурност и МВР Благоевград, които бяха ръководени лично на място от директора на Националната следствена служба и неговия заместник. Схемата, която към този момент можем да посочим, че се потвърждава, е най-образно следната. Лица, които са желаяли да регистрират автомобилите си, леки или товарни, са
настоявали за незабавна регистрация, т.е. в деня на постъпване на заявлението, а някои от тях са искали специални номера. Това са няколко последователни цифри или две по две цифри еднакви, или огледални, или въобще такива, каквито биха желали съответните клиенти. Сумата, която е трябвало да се заплати в полза на държавата за предоставянето на такъв специален номер, е била завишаване на практика от посредници, които са съобщавали, че над тази сума, която се дължи на държавата, е необходимо около 100 до 200 лева да се дадат. На практика тази горница над дължимата за държавата такса е отивала по наши данни и по наши доказателства, част от тях поне към началника на сектор КАТ Пътна полиция Благоевград. Това е в общи линии схемата. Колко души са замесени в тази схема и съответно в момента са задържани? Доказателствата, които към този час имаме, сочат, че са участвали най-малко три лица. Това е началникът на сектор Пътна полиция и двама, които са един от тях бивш полицейски служител, но към настоящия момент са търговци. Наричаме ги така, грубо казано, регистратори. Това са фирми, които опосредяват услугата по регистрация на автомобилите и предоставянето на специалните номера. Към този час са задържани 4 лица по закона за МВР и в рамките на днешния ден предстои прокуратурата да анализира събраните доказателства и да предприеме действия по повдигане на обвинения. Сега от това, което казвате, има данни за организирана престъпна група. Имате ли такива доказателства или става въпрос за съизвършителство? Считаме, че става въпрос за съизвършителство и към този момент поне доказателствата не сочат на организирана престъпна група, доколкото нямаме доказателства за трайно съществуваща, организирана и такава група от хора, които действат съгласувана в страната. Доколкото смятаме, че нямаме към този момент доказателства за знанието на двамата регистратори един за друг, за това, че осъществяват идентични действия. По-важното е, може би, да подчертаем друго, че вчера паралелно на територията на Благоевград бяха извършени множество процесуално-следствени действия, затова и 13 екипа следователи пристигнаха от София там. Бяха извършени обиски на лица, на множество лица, претърсвания на служебни помещения, на офиси на фирми, на жилища, на автомобили. В служебното помещение на шефа на КАТ бяха открити пари, които считаме, че имаме данни, а и доказателства, че представляват част от подкупите, които е получавал. Установени са също големи парични средства в офисите на фирмите регистратори. Разпитани са множество свидетели. Голяма част от тях са полицейски служители. Днес предстоят разпити на още 11 лица, предварително планирани, и продължаваме да събираме доказателства. В рамките на днешния ден със сигурност ще се повдигат обвинения, но когато стане факт, ще ви уведомим допълнително. Каква сума пари е открита в кабинета на началника на Пътна полиция в Благоевград? Сумата е 5300 лева, тя е в касата. Между другото, там в служебното му помещение е открит и незаконно притежаван пистолет Макаров и 59 боеприпаса за него. Считаме, че наистина тази открита сума представлява част от подкупите. По наши изчисления и по доказателствата, с които разполагаме, той е получавал между 50 и 100 лева за всяко деяние, така че можете да си представите за колко отделни изпълнителни деяния се касае. Или въпрос, разбира се, на наше разследване е да докажем всички отделни изпълнителни деяния. Тоест на него ще му бъде повдигнато обвинение за незаконно притежаване на оръжие, така ли? Ами на практика бихме могли да го кажем и към настоящия момент. Факт е установяването на оръжие, за което той няма надлежно разрешение за държане, а го е държал в служебното си помещение в КАТ Благоевград. Какви ще бъдат иначе основните обвинения на тези, за които имате доказателства, доколкото разбирам три лица? Считаме, че доказателствата, които към този момент са събрани, сочат на съучастие с шефа на КАТ Благоевград в качеството на помагачи, тъй като те на практика са вземали парите от съответните лица, които искат бързата регистрация или специалните номера, и са предавали тези пари на
искащия и получаващия ги началник на сектор КАТ Благоевград. Какви са били отношенията между този бивш служител на МВР, който всъщност е собственик на фирма в момента заедно със своята съпруга и шефа на КАТ в Благоевград? През годините те работили ли са заедно рамо до рамо като колеги? Оттам ли възниква познанството, което е довело до реализацията на тази схема? Така считаме, тъй като бившият полицейски служител на практика е бил колега на началника на сектор КАТ. Работили се, познават се отдавна. Така че считаме, че тези отношения датират още преди много години и са продължили към момента. От колко време е действала тази схема? Имате ли данни? Разследвате, разбрахме от 6 месеца, откакто е получен сигнала във вътрешна сигурност, но преди това? Нямаме данни за предходен период. От момента на потвърждаване на първоначалната информация, а именно, че съществува такава схема, от тогава можем да твърдим и се надявам да съберем, разбира се, всички доказателства, че тази схема е съществувала от преди половин година. Може би е важно да кажем, че ако преди няколко години в Благоевградския КАТ и имахме досъдебно производство, то вече е в съд, тогава служителка на КАТ не внасяше дължимата за държавата такса за предоставяне на специални номера. В случая ощетяване на бюджета няма, но за това пък началникът на сектор КАТ се е възползвал от служебното си положение и е получавал заради тази услуга. И за да наруши служебните си задължения за ритмично и за случайно разпределение на тези специални номера, той е получавал подкупи в неголям размер, но достатъчно често в рамките на месеца. Какви мерки за неотклонение ще искате и ще искате ли от съда отстраняване от длъжност на началника на пътна полиция в Благоевград? Това ще бъде решение на наблюдаващите прокурори. Считам, че ако съберат необходимите им обосновани доказателства за виновност, мярката за неотклонение няма как да е различна, освен задържане по стража, която ще поискаме. Доколкото доказателствата към този час сочат на една трайно установена престъпна дейност, която съществува изключително необезпокояван, очевидно, от нищо. Нещо повече мога да кажа, когато във вчерашния ден екипите на Национална следствена служба отидоха в КАТ Благоевград, имаха известни затруднения при влизането до служебното помещение на шефа на КАТ, тъй като той беше обезпечил входа с специална система, която може да позволи този вход чрез чип. Така че очевидно този човек е взел предварително мерки, за да не бъде обезпокояван от свои ръководители, от служители на МВР или от следствените органи. Ясно, добре, благодаря ви. И още нещо бих могла да кажа. Да, добре. Слушам ви, кажете. Още едно съвсем накратко. В рамките на първоначалната корупционна схема се събраха доказателства за това, че началникът на сектор КАТ е извършил и престъпление по служба, доколкото е позволил в нарушение на закона и без да се заплащат необходими такси, полицейски служители от КАТ да конвоират извън габаритна техника в време, в което е било забранено придвижването на такава извън габаритна машина по Кресненското дефиле. И на практика, според нас, деянието е сериозно, доколкото е ощетен държавния бюджет и са нарушени правилата. Ясно, т.е. Така че имаме и други линии за разследване, но към този момент не можем да ги обявим, за да не попречим на разследването. Ясно, т.е. така, добре е работила схемата като цяло, подобно на техните колеги от ДАИ. Благодаря ви за подробностите.